Здравейте хора, добре дошли в Пизар Гейминг. Днес ще играем в Brawl Stars. Отключих Brawl Pass, както виждате. Ето го името му. Ето вижте какво съм направил до сега. Отворил съм баячка, ама до сега не качвах видеа, за да мога да събирам тези работи. И ще кажам добре до колкото стигна и стигнах до тук. На 5 без 10. Така, нека да започнем така. Първо 1000, после 1500. Добра, 20. Окей, 100, 1000 coins, още 1500 coins. Place new pin. 100, 10 джема, супер, още 10 джема, супер, new place, окей, place, де, new pin, така, 1000 точки, супер, така, още 1500, добре, супер, така, 100, добре, 100, new pin, 1000 coins, 100 такива, 100, new pin, 10 джема, още 10, 100 такива, блин, 1000 coins, още 1000 coins, new spray, добре, сега, така, добре, ряд, нищо. Така, Карл, вече имаме Карл. Карл, добре. За Митик Броуър. Естествено, че за Сквик. 100 такива. 100 такива пък. Епик. Втора, 1000 коинс, не коинс, 1000 точки и от преди малко беше 1000 точки. Сега what? От всички епици мога да си избера само един ор. 1000 такива. Кой да си взема? Кой да си взема, хора? Кой да си взема? Мисля да си взема пърл. Да, пърл. Взимам си пърл. И вече имаме пърл, хора! Пърл, добре. Супер рер. Така, 100. 100. 100. Стардроп. Рер. 10 чема. О, имам 80 чема, хора. Вече са 90. Добре. Стардроп митик. Бум. Добре. New pin. 1000 коинс. 1000 коинс. 100. И последна надежда. И рер. Добре. Рер. Само рер. И благодаря, че гледате, хора. Надявам се да ви е харесал клипът. Ако е така, може да оставите по един лайк и да се абонирате за моя канал. Това го направи заради вас, така че абонирайте се. Целта ми е да стигна 100 абонати. Това го казвам винаги. Така че от мен, чао!